За YouTube. Снимам за YouTube. Здрасти, хора. Не знам дали ме гледат много българи. Смисъл. Вие пишете колко съм от 1 до 10, не знам. Смисъл, мисля, че съм горе-долу добре, не съм играл отдавна. Сега ще чака до някакво NPC actually. Здрасти, хора. В момента с най-тъпото комбо ever. Брат, чак не мога да намеря блудовете. И другото се търси бил, който смята, че е достатъчно добър да дойде. Може да играе на FNCS всичко. Иначе, хора, ако някой смята, че е добър, може ли да играем турнири едно път на Spawn 2? Това, така по принцип не се играе, така? Така не се играе. Може да го покажа, ако искате как се играе.